И здравейте хора, аз съм Демона. Днеска пускам томбола. Томболата ще е изтегла на 100 абоната. Ето, това е наградата за томболата. Тази къща. И това. Това ще е томболата. В описанието ще дам какво трябва да направите. Там абонирайте се, харесайте клипа. Ето къщата. Като искате, сега ще ви разкара малко вътре. Това е моето. Ето всичко. С 3 етажа е. Ето втори. И третия. Това ще е томболата. На 100 абоната тегла томболата. И това беше всичко от мен. Довиждане.